Здравейте, приятели! Добре дошли отново в нашия канал и в нашето ново видео. Искам да започна с това, като изкажа благодарност на всички, които гледаха нашите видеа, коментираха и написаха отдолу в коментарите своето мнение. Благодарим ви, прочетохме всеки един коментар с най-голямо удоволствие. И аз искам да се включа като благодаря от сърце. Благодаря ви, че ни подкрепяте, като се абонирате, коментирате и харесвате нашите видеа. Продължавайте да го правите, защото така ни помагате да стигнем до по-голяма аудитория и да продължаваме да се развиваме. Беше невероятно да прочетем колко много хора споделят какво не харесват тук в Германия, но е време да погледнем и към положителната страна на живота тук и именно защо сме тук. Какво ни харесва на нас тук в Германия. Ще се радваме да научим и вашата гледна точка, като ни пишете отдолу в коментарите. Благодарим! Благодарим ви! Нека започнем. Първото нещо, което ни харесва ужасно много, особено на мен като шофьор на камион, това е инфраструктурата. Като изключим някои от вечните ремонти и силно образуващите се задръствания, магистралите и като цяло пътищата са перфектни. След това е здравеопазването. Да, термините понякога са кошмар, но ако човек е осигурен, когато изпадне в нужда, системата помага и се грижи за теб, което дава голямо спокойствие. И аз съм на това мнение, че наистина ако човек е здравно осигурен, никога няма да му бъде отказана помощ. Сега изключваме това, че не изписват лекарства, но на мен наскоро ми се случи това, че си счупих кракът. Веднага отидох в спешното, назначиха ми рентген, назначиха ми компютърна томография, дадоха ми след това, след установяване на счупване, дадоха ми патерици, сложиха ми такъв специален бутуш шина на кракът, изписаха ми инжекции против тромбоза, които са напълно безплатно. И това според мен е голям плюс. Ще ми бъде много интересно, ако някой наистина се е сблъсквал по-задълбочено в медицината, може да каже нещо по-интересно. Да, искам само да добавя, че инжекциите са напълно безплатно. За бутуша и за патериците сме платили 15 евро. Един път 5 евро за патериците и един път 10 евро за бутуша. Инжекциите 20 на брой за 20 дни не сме плащали и цент. Да, което си е без пари. Да, говорих с майка ми, че в България тези инжекции наистина струват пари. Искам да допълня, че доста пъти сме ставали свидетели на катастрофи и на ужасни неща по магистралите. И винаги на място имало поне няколко линейки, полицейски коли, пожарни. Дори сме виждали да извозват хората с хеликоптер, което е вау. Да, дори разбрахме, че дори когато си изчупи крака човек, може да повика линейка, ако няма как да стигне до спешното. Да. Което също е топ. Харесва ни и разделното събиране на отпадъци и рециклирането като цяло. От началото беше малко шантаво с тези няколко кофи. Отиваш отвън и се чувствах като барабанист. Отварям тук, поглеждам тук, слагам тук, вада от тая, слагам в другата. Но като цяло е много добро. Наскоро бяхме на почивка във Франция. Искам да ви кажа, там такава мърсотия според мен навсякъде по тъй наречените айре на френски. Това са аутохофите в Германия, пътните отбивки. Навсякъде хора беше пълно с кенчета, с бутилки, с хартии. Направо нещо страшно. Някой, ако има отзиви от Франция, моля, нека сподели. Нека сега си поговорим и за финансовата сигурност в държавата. Няма какво да си кривим душата. Ако попаднеш в ситуация, в която имаш нужда от помощ, системата се задейства, особено за семейства с малки деца. Има хиляди варианти, по които да получите помощ след кандидатстване, разбира се. Ако сте в нужда и наистина нямате как да изкарате пари. На също не съм. Според мен тук човек не би трябвало да се притеснява за това, че няма да има пари да покрие месечните си базови нужди. Визирам базови нужди, като това да си подсигури храна и най-необходимите продукти. И винаги съм се чудел на тези, които, как да бъда не толкова груб, кошари. Бездомници? Бездомници, да, които са много, ужасно много. Визирам около автогарата.
по центъра, хора те са безброй. Да, абсолютно много са. Но може би това е въпрос на личен избор. Въпрос на личен избор, точно така. И аз смятам така. Хубавото е, че когато останеш без работа, държавата, институцията, която отговаря за това, ти дава различни възможности за преквалификация, за допълнително обучение, като те подкрепят финансово и спонсорират това ти твое обучение, след което можеш да започнеш работа и съответно да получаваш по-голямо възнаграждение. Чувал съм от доста хора, че са минали през този път, но както съм чувал и доста коментари, че на хората им е било отказано просто. Казват хора, специално ние, които сме от Европа, вие сте европейци, работа има безброй, ако искате, тук работете, ако не, сами се оправите. Да, има ги и двете гледни точки, но аз казвам пресен случай. Една моя позната напусна работа, спонсорираха и цялото обучение, като ще й плащат и пари докато учи, което е страхотно. Също много оценяваме отношението на хората, визирам отношението на хората, където и да сме отишли, било то магазин, институция, бензиностанция, при заболекар, при лекар, на всяко едно място хората са усмихнати и се отнасят уважително. Макар и лицемерно да е, защото и това съм го изпитвал, но като цяло в 95% от случаите наистина хората всички са усмихнати. И доволни. Онази вечер ходихме в 9:20 в магазина. Продавачката, касиера, беше толкова усмихната, все едно сега и започваше работния ден. Менталитета на хората е малко по-различен. Да, което си е така, си е така. Също по институциите, къде ли не съм ходила и с децата, и заради мен, и заедно с него, винаги сме получавали съпричастност и добро отношение. Това е голям плюс за нас като чужденци, защото не ни дискриминират, нали, не ви толкова. Ние се чувстваме по-на място, че един вид сме приети, макар и дори да не е така. Да. Като искам да добавя, че всички тези неща, които казваме, както в предното видео, така и сега, се отнасят за региона, в който живеем ние. Друго нещо, което ни харесва ужасно много, е, че няма бездомни животни. Колкото и късно вечер да се прибираш пеша, можеш да бъдеш сигурен, че няма да бъдеш нападнат от кучета и да бъдеш разкъсан. Да, защото има много случаи, даже миналата година бях чела за убита жена на улицата от бездомни кучета. И аз с моя късмет, нали знаеш, доста пъти в България съм имал срещи с кучета. Той влиза по кофите направо. От страх, като види куче, влизам в контейнери, в кофи и прескачам. Да, ма то си е страшно. Особено там, където живеехме ние преди да дойдем да живеем в Германия, там се събираха глутници от кучета. И то направо да те е страх да излезнеш. Абсолютно. Харесва ни системата на образование от гледна точка на Ausbildung, защото това е квалификация, за която учиш и съответно получаваш и заплата. Едновременно работиш, учиш и получаваш заплащане, което според мен е готино. Да, абсолютно. И е шанс, ако където се казва на времето не си се сетил да учиш и в последствие можеш да се преквалифицираш и да учиш за някаква професия, която ти харесва. И не на последно място, не можем да не споменем и природата, безбройните паркове, басейни, съоръжения за деца, игрища и каквото още се сетите. Винаги за майките с малки деца и семействата с малки деца има къде да се разходиш. Във всеки квартал има поне по един парк, даже и повече, където можеш да излезнеш, да се разходиш. За децата има парзалки, люлки, различни атракции с пясък. Винаги има къде човек да се разходи, да подиша чист въздух и да се наслади на страхотната природа около него. Освен това, общините постоянно организират най-различни мероприятия, като събори, тук наречените кирмиси, организират битаци и всякакви такива подобни мероприятия. Абсолютно да, което е страхотно и винаги има какво да се прави през свободното време. Хора, това са нещата, които харесваме в Германия. Всеки има своите впечатления. Ще се радваме да споделите и вие какви са вашите. Също така ще се радваме да прочетем вашите коментари и нещата, които на вас наистина ви харесват в Германия и заради които си заслужава човек да живее тук. Благодарим ви, че останахте до края на видеото. Благодарим още веднъж, че ни подкрепяте. Продължавайте да го правите. Вие сте прекрасни. Благодарим ви.
До следващия път. Благодарим от сърце и до следващия път.